Здравейте, приятели! Днес е 4 март и аз пристигнах специално от Аляска с нощи, късно вечерта, за да ви покажа градината, цитрусовата градина на бай Тошо. Тук главният герой. Добър ден! Приятно ми да покажа промените, които направя тази зима, която бях загатнал. Идеята беше, че сента много станаха тежки ми саксиите и реших, че ще трябва да ги преработя. Да ги сложа в оранжерията някой постоянно. Тези, които ги засадих вече постоянно. Други ще бъде край оранжерията около връз, като ще се покрият временно през зимата. Вкарвах с честови вентилатор въздух отвън, топъл, под земята. Говаря. Копах някъде към 40-50 метра, го вземам от канализацията и дава влажен около 65-70 градуса влажен въздух, топъл. Сега тук температурата е 29-30 градуса. Повечето цитрусите съм ги взимал като малки или ги разменям с някой друг за нещо друго, като ги размножавам основно чрез въздушни отводи. Бях показал, в момента няма въздушни отводи, но тези въздушни отводи Септември месец. Септември месец мисля, че ги бях показал. Те са наредени на таредица и отвънка някъде към около 20 бройки са. Значи тези, които са, всичко е въздушно. На една година имаха плодове, плодовете ги обрах, за да ги запазя, за цъфтят да не ги товаря. Но това за една година, това става. Даже това вече е дадено. Тук виждам имаш марулки. Това мурай ли е? Не, това е фигъра. Той погледни, даже виж колко. Фигър. Това е лайм. Да, виж ги колко плочета има сега. Миналата година го взема малко, направя му 3 отвода. Ето го по-голямото мачено растение. За една година. Ето тук въгъла. Фигър лайма. Плодовете се опадат. Там има някой плодче още на другия. Тук има още, виждам. Но това беше толкова малко, поради какви литорасли има за една година. Виж го. Това има литорасъл. Това пак ще направя отвод, който ще има плод. Значи, което правя аз, вземам или отводи, или вземам резници, които вземам от един разсадник, който продава цитруси, големи дървета продават там, взимам калеби, които ги свърлят. На тези калеби ги слагам друг сорт. Те са оттатък, ще ги покажа, които вземате януари месец. Сега вече имат коренчета и есента ще бъдат големи, може би, половин метър или повече. По този начин аз ще имам нови, други видови. Не обичам да експериментирам, да създавам. А те са ми купил доста малки, може би преди 10 години, по едно, по две. Но, например, някои от тях бяха бракувани, съм ги взимал по 10 лева. Например, този кулкват висок е 13 лева. Как ухае да. От тези цъфналите тук. Погледнете колко много има кумкаватчета, портокалчета, бяха доста повече, но постоянно събира. Огромен лимон там има. Да, това е цитрон. Цитрон? Да. Го покажа. Тук, само че от другата страна. Какви големи портокалчета има. Тези бяха всичко в сакси. Сега си ги изкарал. Да, тази година трудно ми да ги. Те всички сакси ще бъдат закопани отвънка. Ще бъдат закопани отвънка. Я сложи си ръката за сравнение на този. Но той е голяма ръка. Голяма ръка, виж. Ето по-щала тук, виж кой има цвят вече. Над килограми. Над килограми. Този специално съм го купил. Колко интересни. Това са някакви... Бяха по изоставено растение, как са виж листата му. Да, виж. Стричени, но пусна лаковец. Тук тази година. Ту година ще бъде, не вярвам, той вече тръгна и
След една година това сиро ще бъде 1 метър по-високо. Той бързо расте, добра подложка е. Други работи. Има едни шарени, тук виждам. Май червен лимон, колкото знам. Лимон или портокал е това? Знам червен лимон, но не мога съм сигурен. Шарени. Дай го купувам, мисля, че ми пише на него, но не пише, пише цитрус. Цитрус. Да. Не пишат. Как да разбера сорта, като купиш, но има много цвят и това нещо взема. Тук съм направил отводи, те се усреща, но няма да ги продавам, докато не разбера как върви, що върви, защото той, ако не направи мощна корна система, ако не добре, се втренче така дребно и не дават добри плодове, значи аз ще поддържа хората. Не мога да го продавам такова нещо. Не мога да го подаря, защото това не върви добре. Падат вече. Не, да, нещо. Това по принцип 800 грама. Това е пандероса, те са големи. Разликата, другото, което е в магазина, ако отидеш да си купиш лимон и този, когато му помиришеш кората, ароматът е несравним. Те трябва да се били да ми с това нещо, то е по-голем. Да. Има кумкватчета, някакви мини портокалчета. Пак чули съм сега тук. Пау-пау ли е тук? Това дръвче. Това пау-пау ли е? Не. Какво е това? Това трябва да бъде... Авокадо? Те не семки, би трябва да е глава от Хавай, обаче на черемуха ми прилича. Това от семките от Хавай ли е? Някоя семка, то беше голямо. Милата зима избърза, това реши да преустроя оранжерията, защото като падат минус 10 градуса нагоре, не издържат цитрусите, не обичат под 2 градуса и половина по-дълго време. До 5 ще издържат. Но това е относително. По-добре се държат над нулата, около нулата. И тук без отопление тази зима се справяха чудесно. Това от това ти говори със семка, дете ти суне семка. От семката? Да. Това преди доста години. От Хавай семката, която да. Птица на рая. Бъртов. Там му продават семена. Колко е пораснало голямо. Той вече на много години. Значи, той много години, но не издържа друга година, когато оранжерията падаха ниски температури. Сега за оранжерията някой ще пита как поддържам температурата. Да. В края, обърнете внимание, има още пласт, но сложам термопанели. Закопани земята около 30 см. Да изолират външната влага, студ, да може това да бъде отделна страна. Второ, тук един нейлон има втори нейлон. На разстоянието и от тях 10-12 см. Тук разстояние 30 см. Конденс, когато се получава, конденсът стои отвънка и пада в страни, не ходи в оранжерията. Докато иначе има конденс, който пада върху растенията и те почват да получават гъбищни заболявания и боледуват. Така аз нямам конденс и това е много добре за растенията и добра влажност имам, когато се поддържа. Това какво е там? Тези червените от касетки ли е направено? Какво е? Направил съм един въздуховод. Оттам един. Саморъчно правено. Да рекламам трябва. Сега аз правя стороти. Оттам един вентилатор смучи въздуха горния. Оттам вкара в нея високите лихи. Видя ли ги там? Високите лихи отдолу минават тръби. Това, вижте какъв интересен крушовиден кумкват. Не, това е индио кумкват. Да. Което е много добър. Индио, някакъв щат Индио от семена, че нещо се получило. Индиана ли беше? Да, Индиана. Така, значи тук минават тръби. Тези тръби? Смучи там горе, минава през и такива тръби, по-широки малко. Вътре, значи един колектор има, разпределение, после този колектор се включва в това и от тук излиза, ето виж, хладен въздух излиза. Може да го пипнеш, хладен, не тук топъл, тук излиза хладен. Топли почвата. Да. И така, аз имам
растения. Тук виж кой в тази фихуа. Виж, фихуата излезла. Фихуа? Ага. Тези Но така обича да прави експерименти. Така. И тези се... Така, по този начин аз имам разсади, без да ги топлявам, защото ми писна. Това е гръцки лимон. Гръцки много се уважават, много дава. Ето това е от него пак. Но така, тази година ще иска да ги сложа земята, година ще бъде съвсем различно от това. Много повече, по-едри и по-хубаво, отколкото е в почта съвсем различно всичко е. Семеначета, Кое семеначе? ето виж, такова ще има. Фингърлайм. Фингърлайм. Ето една голяма там, покажи, ако искаш. Ето разсада е готов вече за няколко ден ще бъде засят. Това семеначе е от шизандра. Това е шизандра? Ага. Ето фингърлайм, озрял. Може да го скъсаш. Да. Ето, отводи, които тази година ще пълнят с плодове. Това ще бъде вече 1 метър за де-факто на втората година. На 2 години ще бъде 1 метър и с пълно плододаване. Иначе, ако сееш от семка, това е от семка. Това е около 20 години. Подарена аз го гледам над 10 години. Това от семка, това дръвче. Да. И много отводи имаш, виждам. Той стана голямо беше, обаче не ражда. Преда него пресъдих този хибрид е. Портокал с кукват някаква птикалка. Да, доста е топло в този и парник. И това нещо сега в момента видях, че става много високо. И сега 5-6 сорта на него. Само, че трудно се пресажда мандарина. Най-добре е лимон. Трудно лесно вкоренява, особено ако цитрона силно расте. Прави се експерименти. Значи, това, което аз го правя, не е задължително друго да го правят. Но за мен семеначето, които съм сял на времето, съм се опитвал от семеначето да направя нещо. Не плододават. Трудна работа е. Разника, лесно вкоренява. Оттам мога да ми покажа бебета, пръчки, които съм ги сложил края на януари, за 1 месец. Вчера, онзи ден ги варя бяха в перлит. Половината имаха корени вече. Ето за подаръци. Дар перфеянка. Това са семеначета. Не семеначета, това са резници от лимони, които ядях дървета и които вече са тръгнали. Ето те имат жилки, някои от тях ги видях. Тук някои са повече от 5-6. Тук има сигурно 40-50 може би да имат. А тези какво ще ги правиш на резници? Те са резници, които се опитам да вкоренявам. Вкоренявката топло легло им правя. Всеки, понеже това купите на мен са много скъпи и несложна техника, една ютия е залепена отдолу, един стиропор да изолира, направя съм едно кладъче, един таймер тук да следи температурата и това нещо ми върши добра работа и ми струва нищо. Да. Така, това е за цитрусите. Там има и други. А това цитрус ли? Да, това е подложка, трифолията. Аз съм заварил от един лимон, който отгоре умря. Бях купил ръката на Буда и от подложката, което изби, аз се развърих и правя от нея подложки. Има големи дървета отвънка и от тях правя отводи и те отводи. Като правя тук отвод, а тук отгоре го отрежа, го присъдя и след това имам 2 в 1. Значи имам лимон с подложка от лимон. Ето листа. Това са на финови листа, които на финов лист, който казват, че не ставало, трудно се вкоренява. След 3-4 неуспешни опита намерям очелъма и за мен това е гордост, че ето какво, ето се тук вече съфнал.
За една година имаш Много големи. над 2 метра, над 2 метра дърво, което ще е цъфнало с плод и трябва да го чакаш над 10 години да цъфне. Това всичко от старото дърво, дафиновото на 20 Да. и колко години? Ами, 5? един такъв дърво беше 5-6 метра, снега го бутна, го нарязаме, го свърнем едно, вместо да реже и другите, защото пречат вече, аз мога да направя така отводи, както правя с фихуата, когато да вместо ги режа и цитрус да ги режа, аз се правя отводи и по този начин давам шанс да живеят. Иначе трябва да ги фърля клечки за буклук. За мен това е ценна суровина. Това може обери, което трябва да му правя отводи, което доскоро имаше по него плочета и някакви го опитаха да ги дадат. Дава, значи става не много високо, но ето вече има плод. Вижте ли? Пълно с плод. И дава колкото едно голямо дърво, почти 4-5 месеца. Миналата година го хванах от такава клонка беше. За една година порасна. Ядахме плод от него, но тази година ще бъде пълно плододаване, но от него мисля да правя отводи. Това на някой японски професор хибрид, който каза, че е един от най-добрите. Но минус 8 градуса издържа не е подходящо без защита отвън. Иначе става не голямо, 2 метра и половина, казах някъде. Това да им затворим на цитрусите вратата, да ни им е студено. Ето ги. Да. Красота. Ох. И как ухаят. Невероятно. Това са цитрусите. Да, не обичам да вкарам много нови техники, химии, някакви силини, знаете какво, гледам си по бабишкия начин, както баби дядо се едно време гледат. И общото се получава. Искам да вкарам химия излишна, защото според мен естествен начин на гледане е по-добър от другото, от химията. Химията продава там човек. Толкова засочни, ароматни, сладки. Най-вкусното, което съм яла. Друга година, когато зимно време, като ги поливаш много, те не издържат да забръс. А тук, понеже въздуха е влажен, и те станаха тази година много сочни и много вкусни аромати. Тоест средата, която се промени самия плод. Много аромати и вкусен стана. Чудесни. Е... Уникално чудесни. Има да не ме задеш колко си искаш. Само с лимонти не знам как се справиш. Заключвам се в парника тук и не излизам, докато не ги изям всичките. Съжалявам, няма за другите. Не, ще дадем. Няма да бъде се справи. Добре, малко. Ще помогнат. Малко, да. Добре, това е. Благодарим. До скоро. Чао от нас.